В 5 след обед вчера Ивайло Калфин посети МБАЛ Карнобат. Там той се срещна с управителя на болницата доктор Красимир Маринов и лекари. В разговора с евродепутата медиците от многопрофилната болница представиха идеите си за развитието на лечебното заведение. След тази среща Ивайло Калфин и кмета на Карнобат Георги Димитров участваха в дискусия с местната общественост по проблемите на община Карнобат. На срещата в залата на Общинския съвет присъстваха много граждани, бизнесмени, общественици и политици от региона. Не може държавата да не изпълнява задълженията си и да се разплаща с фирмите, като предизвиква с това ескалация на кризата, вместо да действа за преодоляването й. Така Ивайло Калфин формулира един от основните проблеми в икономическата политика на правителството. 5 приоритетни области в развитието на България очерта евродепутатът на срещата си с нощи с карнобатлии. Развитието на икономиката, доходите на населението, регионалното развитие и перспективи пред младите хора, което означава образование и здравеопазване. Това са стълбовете на бъдещето на страната, смята Ивайло Калфин. В диалог с присъстващите, евродепутатът разясни как могат да бъдат използвани европейските програми и фондове за постигането на резултати в посочените направления. С оглед на бюджетната рамка на Европейския съюз за 2014 година, Калфин подчерта необходимостта от промяна в подхода на българската държава към изготвяне на проектите. Самоцелният стремеж да се усвоят средствата да бъде заменен с изготвяне на проекти, чието крайен резултат е предварително ясен и измерим. Само така ще бъде възможно да се насочат европейски средства към България в условията на силна конкуренция с останалите страни членки на Европейския съюз. Ивайло Калфин изрази и позицията си относно връщането на заграбените имоти на тракийските българи. Този въпрос трябва да бъде постоянно поставен пред Турция и България трябва да обвързва членството и в Европейския съюз с неговото решаване. Гражданите на Карнобат зададоха въпроси относно бъдещата аграрна политика на България, състоянието на здравеопазването, Шенген и реализацията на младите хора в региона. Господин Калфин, избори 2011 година. Има ли българска поговорка подходяща, която да определя според вас бъдещите избори? Има поговорка, която определя сегашното състояние. Тя е болен здрав носи, защото цялата цена на кризата икономическата и всички тежести се плащат от хората с ниски доходи. Това е политика, която се поддържа от това правителство. Урязването на средствата средом от болницата в Карнобат. Ето един типичен пример. Всъщност целта е да се оставят хората без елементарни услуги, за да може някой си да спести някой лев, при положение, че хората с високи доходи не усещат тази разлика и могат да отидат където искат да се лекуват. На ползу родо. Все още има хора, които работят на ползу родо. Вие такъв ли ще бъдете и има ли други, които, дай Боже, във вашия екип ще работят така, на ползу родо? Много е важно много хора да работят за действително на ползу родо и за страната ни. На мен много ми се иска и да възродим нещо, което го имало в България, а то е доброволният труд. И не трябва да се разграничаваме от него. На времето се казваше бригадирско движение. В цяла Европа, в цял свят има такова нещо. България като че ли изчезна. Българина забрави много често да се грижи нещо да направи за общината си, за улицата около къщата си, за страната си, без задължително да чака някакви материални облаги от това нещо. И на мен много ми се ще така да вдъхнем на младите това самочувствие, че могат да правят нещо и могат да променят нещата. Така че идеята на ползу родо е идея, която действително има място в България. Вие сте достатъчно образован. Моралът в политиката и икономиката в днешно време, съвсем накратко, какво представляват те за нас, българите? Морал е единствената стойност в политиката. Тогава, когато политиката или политика загуби морала си, той губи всичко. Той може да има власт, може да има възможности, може да има пари, но няма доверието на хората, което веднага го лишава от тези възможности и от това, което той може да прави. Така че, действително, не само на приказки, защото много се говори за морал на приказки напоследък и се сменят и правителства, сменят се и партии, всички идват с идеите за нов морал и после си заминават доста позорно. Действително трябва да покажем, че в България има хора, които действително поставят морала по-високо от възможностите на властта. Има такива хора и тези хора трябва да върват напред.
И един последен въпрос. Ние, българите, сме свикнали винаги да се сърдим на някой друг. Станахме по-недоверчиви, що се отнася, когато се налага да избираме правителства или президент, а после се оказва, че сме избрали погрешните хора. Къде грешим? Какъв е синдрома? Балкански ли е или типично български? Бих казал по-скоро български. Ние винаги търсим от някъде спасителя. Да дойде някой да ни спаси. Всички сегашни са маскари, а и сега ще намерим един, който ще ни оправи. Така гласувахме, така дойде и Симеон Сакскобургготски, така беше избран Бойко Борисов, партии, които даже не познаваме списъците на депутатите. Ето 2 години след началото на парламента не знаем кои са депутатите от ГЕРБ. Спасението от това е действително традиционните партии да се доказват, да върнат доверието в политиката. Да може един политик не да се яви само с целта да изкара един мандат във властта, а да може да се явява на избори отново, да ги печели и хората отново да му гласуват доверие. Това трябва да постигне в България. Това до голяма степен зависи от политиците, но зависи от общественото мнение. Общественото мнение трябва да насърчава такива хора и трябва да наказва други. И вашия девиз? Моят девиз, трудно мога да го кажа, че е девиз, но мисля че можем да кажем, че България може повече. Ние имаме много основания, които често забравяме, да имаме самочувствие и действително да се впрегнем да работим заедно в съгласие за постигането на национални цели. България е била силна тогава, когато е била обединена около национални цели.